when winter's just around the bend and snow is on the way. The falling leaves call out to me, and this is what they say. Beauty is as beauty does, more than Снежанка. it shines within the pure heart, makes you По приказката на братя Грим. Текст на песните и музика Ричард Хърлиц и Джон Ариас. Не хубаво лице, не скъпи дрехи, не, а обичта към този свят. Това е тя. Имало едно време. Чакай малко. Не пак тази приказка. О, приказка ли? Разкажи ни приказка, бабо. Онази за принцесата. Имало едно време. О, колко пъти ще слушам това имало едно време. Не му обръщайте внимание. Сега ще се настани и ще се наслаждава. Той обича тази приказка. Не обичам приказки, Елизабет. Аз обичам да работя, да летя край боровете и да си пуша лулата. Ти обичаш тази приказка, Елмър, и плачеш от щастие. Аз не плача. О, плачеш. Изобщо не. Да. А, не. Нима? Да. Никога? Ни веднъж. Така ли? Да. А сега сядай, докато разкажа на децата една хубава приказка. Имало едно време. О, ще изляза навън малко да набера цветя. Много отдавна. Знам тази приказка ред по ред. В един красив замък. Дума по дума. През една студена зима. Спомням си я, сякаш беше вчера. О, да. Тя носеше името на зимата и блестеше като току-що падналия зимен сняг. Кралицата почиваше край прозореца на спалнята си и както бродираше красива пелена за бебето, което очакваше. Ох! Дано моето дете има лице бяло като сняг, уснялени като кръв и коса черна като абаносово дърво. Голямо щастие споходи кралството на Пролет. Кралят и кралицата се здобиха с красиво момиченце, но заедно с това се случи и голямо нещастие. Кралицата умря, след като роди детето си. Бебето беше красиво, както майка му го беше пожелала. С кожа бяла като сняг, с устни алени като кръв и коса черна, като абаносово дърво. Ще те наричаме Снежанка. Тя просто е най-красивото бебе, което някога се е раждало. Да, Елмър, но тя е много повече от това. Дните се нижеха. Зима, пролет, лято, есен отлитаха край нас. Минаха няколко години. Кралската дъщеря растеше като едно щастливо дете. Мога да бягам по-бързо от теб. Пуснахте да ме изпревариш от любезност. Не беше нужно, принце. Аз не исках да спечеля. Снежанке! Тя е. Сега вече със сигурност ще ме заключи. Да, майко. Трябва ли да вдигаш толкова шум? Пречиш ми да си почивам. Извинявай, майко. Влизай вътре, веднага. Една кралска дъщеря не трябва да тича като селенка. Да, майко. Довиждане, принце. Довиждане, Снежанке. Ще мисля за теб. На това момиче му липсва кралска дисциплина. Ако беше мое дете, никога не би се държало така простовато.
Дано раздразнението, което ми причинява, не се отразява на прекрасното ми лице. Огледало, огледало в реката. Коя е най-красива на земята? По всичката земя надлъж и шир, ти кралице си една, първа си по красота. И ти го казвам от все сърце. Не, истина е. Разбира се, че е истина. Кой може да се сравнява с мен по хубост? Никой не може да се сравнява с теб. Ти си единствена кралице. Да, така сега и винаги така ще бъде. С всеки изминал ден Снежанка растеше и ставаше все по-красива и по-красива. И след няколко години... Огледало в реката, коя е най-красива на земята? Огледало? Да, хубави ученца, я кажете, наистина ли е толкова студено тук? Такъв голям, прекрасен замък имат, нима не могат и да го отопляват? Отговаряй или ще те натруша на хиляди парченца. Отговари. Добре. Какво искаш пак да знаеш? Въпросът ми ти е известен. Ти само трябва да ми кажеш истината. Кротко, кралице, кротко, ще ме удушиш. Да, благодаря. Ах, как стиска. Та за какво си говорихме? Ще ми отговориш ли веднага или да те хвърля през прозореца? Не е нужно да правиш нещо толкова драстично, че аз само приятелски ти говоря. Бер. Но да се върнем на темата. Вярно, много хубава си ти, но по хубост Снежанка ще те заслепи. Не е нужно да ме хвърлиш в стената. Ако ме щупиш, ще чакат 7 години нещастия. Спомни си. 7 години нещастия. Какво каза? Какво? Кой? Аз ли? Не казах ли нещо? Не чух да съм казало нещо. Снежанка? По-хубава от мен? Може ли да вмъкне нещо? Това не е моето мнение, както схващаш. Не. Лично аз харесвам жените с характер, като теб, например. Знам, че обикновените хора предпочитат сладката, наивна и невинна красота, каквато Снежанка има. Но не и аз, кралице. Такива като Снежанка, белинички, ги има колкото щеш. Аз харесвам по-зрялата красота, зряла, но в същото време млада, като теб, кралице. Ти си поразителна. Снежанка е по-хубава от мен? Невъзможно! Това просто не може да бъде! Да, ето, сега ще ме хвърли. Знаех си, че така ще стане. Това ужасно просто момиче. Знаех си, че само неприятности ще ми донесе. Свърши ли се? На колко парченца съм? Не, аз няма да го позволя. Хей, вижте, още съм цяло. Не съм счупено. Благодаря ти, кралице, ти наистина си прекрасна. Млъкни, глупако! Утре ще си потърся нова работа. Ще те отведа далеч от златата ти мащеха, на места по-красиви, отколкото можеш да си представиш. Къде ще ме заведеш? През 9 планини, 10-та. И какво има за тези планини, принце? Кристално чисто езеро, с вълшебни бели цветя край него, дъги, които се спускат от небето, градове с улици от двете страни с рози. И ти ще ме заведеш там? Там, Снежанке, и отвъд. И ние ще намерим тези места заедно. Но те нямаха представа за коварния план на Злата кралица. Тя вече беше извикала кралския ловец в своята лаборатория. Ловецо, отведи Снежанка далече в тъмната гора. Далече, където човешки крак не стъпва. Там ли трябва да я оставя? Не, няма да я оставяш. Няма ли?
Ще я заведеш там, за да я убиеш. Какво? Какво? Не може да искате това, кралице. Мога и го искам. Не мога да убия Снежан. Тогава аз ще убия теб. Избирай твоя живот или нейния. Кажи ми, когато решиш. Как може да сте толкова жесток? И как мога да избирам? Какво ще стане с мен и с децата ми? Струва ми се, че изборът е лесен. Както желаете. А като доказателство, че си я убил, ще ми донесеш сърцето й. Трябва да я предупредим. Да, ще я предупредим. Да, трябва. Боже, какво ще правим? Какво ще правим? Трябва да я предупредим веднага, Елмър. Здравейте, сладкопойни птички. Какво ви става? Видя ли, Елизабет? Тя не обърна внимание на думите ни. Мисля, че тя не ни чу, Елмър. И въпреки усилията ни да я предупредим, Снежанка отиде в гората с ловеца. Какви смешни птички. Цял ден пеят край мен така. Махайте се от тук! Махайте се! Не можем да й помогнем, Елмър. Да, не можем да й помогнем. Нека починем малко, ловецо. Моите крака не са дълги като твоите. Толкова се умориха. Защо пожела да дойда с теб, ловецо? Такава беше заповедта на кралицата. А какво искаше мащехата ми да видя в тези красиви гори? Само това, принцесо. Изпрати ни тук, за да те убия, но аз не мога да го сторя. Бягай, Снежанке, бягай в гората и не спирай, докато не стигнеш толкова далеч, че дори не можеш да си спомниш къде е замъкът. Хайде, бягай бързо, бързо. И никога не се връщай, принцесо, никога. На злата кралица ще занеса сърцето на някой звяр. Как да й помогнем? Какво да правим? Снежанка се спусна да бяга в тъмната гора, без да знае къде отива. Далече от дома си, тя тичаше и тичаше. Мили Боже! Какво ли е това? Гората е много опасна за нея. Трябва да помолим и другите животни да я пазят. Опитахме се да помогнем на младата принцеса, докато тя бягаше и бягаше и пак бягаше, докато избяга толкова далече, че остана без сили. Моля ви, има ли кой да ми помогне? Какво е това? Ало? Има ли някой вътре? Живее ли някой тук? Божичко, какво е станало? Колко е разхвърляно! Колко много е разхвърляно! А тук още повече е разхвърляно. Не е възможно някой да живее тук. От доста години. Но след като никой не живее тук, значи аз мога да остана и да си почина. Само за мъничко. Ще трябва обаче да поизчистя тази каштурка преди да си легна.
Който злато копае, друга радост не знае. От изток до запад казва тъй. Който злато откриле, единствен той знае миньорската радост, що е. Няма труд по-приятен да вадиш ти злато по цял ден в тези гори. Затова аз не заменям за друго лопата, дори за купчини пари. Да работим обичаме ние много и ходим ние в гората всеки ден. С лопатите копаем ние злато, на него сме му в плен. Ние малки, но добри джуджета, хей! Който злато копае, друга радост не знае. От изток до запад казва тъй. Който злато откриле, единствен той знае,